Здравейте отново. Вече почти сме се настанили. Se настанихме в новото ни бунгалце. Кемито удари един парцал бързо на пода, за всеки случай. Времето е супер приятно, 6 часа е. Температурата не знам колко е, обаче много приятно, въобще не е жега. Малко ветрец подухва. Предполагам, че е не повече от 27-8 градуса. Това са и бунгалцата. Там вече залеза мина. Тук нещо пише Welcome. Тук гледа май няма никой. Много хубава градинка. Джасмин, лотос, това са различните. Ай, ходим да видим сега къде е този бар на там. Ще ни покажеш ли къде е бара? Ти знаеш ли го? А ти верно, че вчера пи 3 бири тук. Я виж какви тигри има тук. Това е другото крило, дето е като хотелче. Welcome to Paradise Hotel. Виж каква телена мрежа има там, като в концлагер. Да не прескачат много. В бара тук седат някакви кутийки. Кажи здрасти. Добър ден, как сте? Hello. Айде, Калянчо. После ще си играеш с това тигърчо. Айде, ходим да разгледаме града. Не може горе. Не, това не може, защото ще го щупим. Айде, кажи на публиката чао. Тук се обърни. Кажи чао.